Не ти е така името. 990 пак е тук. Брат. Не ти е така името, бе. Да, и да. Аре, Ако сериозно. говорим за... Само терористи. Влизай, терорист. Казах ти да влезнеш. Влез. Влез ти казах. Коло Влез. терориста. Трябва ми пясък. Хайде, бе! Влез, те. Казах ти да влезнеш. Влез. Заповядвам ти. Това е заповед. Аре, бе! Съм някакъв. Заповядвам си да влезеш. Това е Влез. Като Влез. от... Добре, ще се върна когато влезна. Еми, не можах да влезна терорист. Така че съм полицай. И сега гледаш всички места на терористите са свободни. Представяш ли си? Да. Ти си полицай, бе. Знаеш ли Нали? ко? Знаеш ли ко? Такова. Пак ще пробвам терорист. Казах ти. Добре, пак ще се върна, когато стана... терориста. Разгеле. Както ви фирма. Терорист, картофа, лайкабос. The best name. Ракия. Ага. Shit. Но той не снима, така че. Само аз снимам. Има и други в сервера, които снимат. Не се взаимствам. Да, бе, и кои? Има. Някой в Vlog, други в YouTube. Само YouTube. Ох, не ми изкарва акъла. Шит. Какво направи, бе? Умря ли? Да. Бързо идвай в сервера. Няма па. Моля те. Ма ти не си го сетнал хоме ли? Да. Ма Моля та те. си каза... Няма. Бързо ще ми се премахна тайта. Не мога. С енчант. Еми, аз какво да направя? И си правила прости. Еми... Ще да поубих за лев сервера. Не. Бах ти майката, бе. Абе, тихо, бе. Няма. Абе, голяма работа, аз няма да ти дам. Имаш си дъма блокове. Аз не заради дъмото. Защото енчант, нали? Не само заради това ми, бах ти. Защото умираш за 1000 път. Мъкни сега. Къде колко е часа? За какво си направил на дупка? Си виновен. Аз ли? Да, ти направи една дупка, дето до бедрога. Абе, спокойно. Включвам... Кой ще включа? Не ме интересува. Ако ще... Или пак съм под земята. Интересно, защо съм? Банват ми пука. Той да те баннат няма смисъл да крещиш и да викаш. Но ти тъпа ли си? Аз ти казах да не скачаш, ти скочи. Аз откъде да знам къде е тази дупка? О, не, включвам го. Не ми пука. Тя има хак. Не ти имаш хак. Сега подробности. Аре, моля. Ти имаш хака, така че... Така че съм як. Няма. Аз го включвам. Ми пука, кой ще разбере. Хетрик. Може дори да ти дадем линк към хака. Да си го теглите. Да си го сложите. Да. Полезен е. Бива. Ако знаете командите, де. Да. Професионалист. Като мен. Ги знае, ама другите не. И като мен. Човек, аз го включих. Дреми ми, че ще ме банат или някакви такива. Сайди.
Ето така. Ще го търся докато... Ето. Абе, Напиши точка и но фал. Е така. Напиши ми го в това. Добре са. Трябва да ми минимизираш играта, не мога, сори. След малко ще го напиша. 3 хил. Ето това бахти. Но фал, чули? Абе, ще играя микроспис карбоне. Аре, ще намерим някой друг сървър и там ще се развиваме, искаш. Тъпа бахти, аз... В джъмпа стана тъпо. Не. Тъпо. Малко тъпичко ми стана. Не. Виж колко време е клипа. Ами, не знам. Чак. Ние говорим от... 1 час и нещо. Абе, 1 час. 2 ли са? Съмнявам. 1 2 час часа 3 минути. И сега е 17:07. 5:07. What the fuck? Значи последните 4 клипа трябва да ги кача. Окей, ще рестартирам конта. Нареде не дей след малко. Докато свърша клипа, защото няма мога да ти звънна после. Нали знаеш, че аз съм от телефона и в момента го рестартирам. Аз се чуда от този звук от моя компли. Боже. И в момента говоря с теб и той не се рестартира. Добре бе. Но. Пич? Не, дебе. То пич е много брутален. Чай ще влезе във фейса. Малко. И аз си кажи Фейсбук. Да бе. Ба, днеска само с тебе снимам. Айде малко с будец. 2-3 клипа, не повече. Не. Майче не. Абе, дена. Оп, има копирайт. Аре бе. Аз го кивам, значи и той. За какво ти е да го кажа, като ти не го имаш? Да кажеш на зрителите. Да бе. Сигурно. Аре бе, то пак ли кампара? Да ти ева майката бе. Спре да пасуваш. Спре Няма просто. Не мога. Разбираш ли кама нерви? Еми, и аз така се изнервих, като умрях. Ама... Знам, че съм готин. Аре бе, откъде? Ама знам, че съм готин, да. Некво рандом глупост. Това е събиранка. И добре, ще спра клипа за малко да видя колко съм снимал и бъба. Ай, това. И да, това мисля да е клипа и ай, чао. Аре.